Здравейте, скъпи приятели! Правя това видео след едно съдебно заседание в районния съд Радомир от 10 часа и 10 минути. То е на делото на младши сержант Анастасия Стойнева срещу мен за това, че в социалните сетове има публикации за нея, които уронвали престижа и така нататък. Те са много неща, не ми се говори, но това, което се случи, беше безпрецедентно. Това беше такъв фарс, такова чудо не бях виждал. Значи, познайте кой беше първият свидетел. Първият свидетел беше бригаден генерал Ивайло Сотиров, директор на служба военна полиция, който идва да свидетелства за своята сержантка. И другия, който беше шефа на вътрешна сигурност на военна полиция Мирослав Петков, който също дойде по заповед, вероятно, на своя директор да свидетелства за тяхната младши сержантка. Сега, какво искам да кажа? Това първо е прецедент директора да ходи да защитава някого. Това най-вероятно навежда на мисълта, че те пряко или не пряко вече потвърждават, че имат взаимоотношения, какви аз не мога да кажа, но до сега директор никога не е ходил да защитава някой да дава показания да е свидетел, нито пък директор, шефа на вътрешна сигурност. Беше гротеска. Другите свидетели бяха роднини и приятел, който той беше много смешен. Момчето, аз даже ми е мъчно за него. Как обяснява как тя била постоянно с него и как нямало така наречения този бригаден генерал да имал отношения с нея. Пич, той ако иска през работно време ще извика и ще има. Но това не е моя работа и не съм длъжен аз да проверявам. Като искаш, носи си рогата, твоя работа си. Не се излага и пред хората. Така или иначе се видя кой дърпа конците, кой режисира и въобще завеждането на това дело, кой финансира. Според мен там ще има интересно развитие. Има там едни нюанси, които в последствие ще ги разберете. Но това исках да кажа. Поредното, за съжаление, поредната случка, ситуация и така нататък, режисирана от ОПГ Военна полиция. И тук лошото е, че те вече лъсват и се показват един по един, кои участват в тази група, каква им е целта и така нататък. Аз, разбира се, след това, да не пропусна да кажа, бях причакан от телевизионен екип с изключително провокативни въпроси. Отговорих им на хората, обясних им, че аз въобще каквото и да било отношение към тия публикации нямам. И че това са... значи, ако не са измислици на младши сержант Анастасия Стойнева, това значи, че някои от тези, които бяха двамата, Петков или Сотиров, най-вероятно Сотиров, ги режисират с цел, и тук в случая се оказва, че аз и това младо момиче сме жертва на тези хора. Сега тук има един много голям проблем. Аз съм човека, който подаде множество сигнали срещу него в Министерство на отбраната, инспектората, военна прокуратура и даже има досъдебни производства образувани срещу него, проверки на сайта на АДФИ, на КОМПИ, погледнете, има решение да бъде предаден на прокуратурата този бригаден генерал Ивайло Сотиров. Всъщност това е опит от негова страна аз да бъда дискредитиран и да не мога да бъда свидетел по неговите дела, но само че не е познал. Нямам... както и да е, с времето ще излезе кой е крив, кой прав, а с вас до нови срещи, беше ми приятно.